В света на любовта. Кейти! Да? Помощ, рекламата за новия парфюм под 20 думи. Да, ухание на ванилия и роза от английските градини на Джейн Остин. Става, прати го, благодаря. Сабрина, защо не ми дадеш нещо по-дълго от 20 думи? Например, един абзац или дори няколко? Трябваш ми за рекламите. Добре, кралица съм на рекламите. О, не. Всичко наред ли? Брук Палмър е със чупен крак, а има статия за уикенда. О, не. Трябва да пратиш някой друг, нали? Ще се наложи, статията е за летния брой. Изпрати мен. Какво? Ще я напиша. Брук пише за пътувания и ваканции. Знам. Готова съм. Къмпинг Делукс. Какво? Делукс. Луксозен къмпинг. Къмпинг? В гората? При мечките и всичко, от което не ме е страх ли? Да, сега е на мода. Аз съм модерна. Седмица в Sunrise Peaks. Sunrise Peaks? Това място е на мода. Точно така. 5-звездни палатки и екстремен спорт. Катерене, каяци и езда. Езда значи? Трябва да пробваш всичко. Добре, нямам търпение. Имат гидове, които помагат, а и Уил Мартин е там. Току-що прекоси Аляска пеш. В трейл има статия за него. Звучи стряскащо, но... Красиво, красиво! Това не е за теб. Не, не, Сабрина, ще се справя. Мога, искам го! Момент. Ти не падна ли от каното на тимбилдинга? Не, не бях аз. Не, ясно? Не бях аз. Добре, аз бях. Разсеях се. Имаш ли туристически обувки? Разбира се. Нощувала ли си на открито? Че кой спи извън града? Точно. Ти си градско чедо, Кейти. Това ми е предимството. Свежа и нова перспектива. Добре, гражданче, става. Наистина ли? Да, събирай си багажа. Благодаря, няма да те разочаровам. Добре, не сме им казали, че си журналистка. Използваме псевдоними, но... Никой не знае коя съм. Новак съм, но съм под прикритие, нали? Да, успех. Благодаря. Още нещо? Колко думи? 2000. Супер! Благодаря. Курорт Sunrise Peaks. Вие сте в дъбовата палатка. Добре. Тук няма ключове, нали? Точно така. В палатка сте. Вземете си сладкиш и кафе, после ще ви занеса багажа в палатката. Благодаря. Няма защо. Лоренс, ще занесеш ли багажа във втори лагер? Пробвайте поничките. От нашия професионален готвач Чейс. Цяло щастие е, че е при нас. Аз съм Оливия Бари, курортът е на семейството ми. Приятно ми е. Това място е... Леле. Коя сте вие? Кейти, да. Просто Кейти Райан. Госпожо Райан, в добри ръце сте. Чейс ще ви обслужва денонощно. Заповядайте. В къмпинга ли? Да не сме в замък или в хотел? По-малко и от двете. Приятно прекарване и ако има нещо, питайте. Благодаря.
ще ви заведа в палатката ви. Натам са спа-центърът и йогата. А надолу по хълма е градината ни. Там отглеждаме нашите зеленчуци, които сервираме. Забавлявайте се и направете нещо за здравето си. Имаме и курс по катерене в гората. Горещо ви го препоръчвам. Забележително удоволствие. Добре. Също така каяк, кану, риболов, езда или просто идете до езерото и почивайте. Това вече ми харесва. Това е кон. Кон, срещу нас кон. Ами, ще почакаме. Нещо се изнервих. Той препуска към нас. Браво, Луси, кротко. Здравей, Чейз. Не исках да преча. Няма проблем, Уил. Приятен ден. Това Уил Мартин ли беше? Мъжът, който прекуси Аляска? Цял целеничък. Той ръководи гидовете. Заради него започнах работа тук. Голям спортист е, а също така и биолог. Очевидно и каубой. Точно така. Обичаш ли природата, той е човекът? Ще вървим ли? Вашият лагер е надолу. Добре. Добре дошли. Това ли е палатката ми? Е, не е типична палатка. Имате ток и интернет, дори и истинска баня. Вие шегувате ли се с мен? Е, малко е хладно нощем. Ще запалим огън, ако се наложи, при ясно небе с телескопа се виждат доста звезди. Може ли да ви прегърна? Не виждам туристически обувки. Имате ли нужда от нещо? Май забравих да ги взема. Кой номер носите? 38. Чудесно. Вие се настанявайте, а другото е моя работа. Добре. Това го мога. Невероятна красота, нали? Като извадена от приказка. Абсолютно. Аз съм Пенни, приятел ми е. Живея до теб. Супер, аз съм Кейти. От кога си тук? От вчера. Невероятно място. Днес снимах орлите. Фотограф ли си? Любител. С 134 последователи в Инстаграм. Сама ли си тук? Да. И аз. Какво те води насам? Работа. Работна ваканция? Не е точно работа. Аз съм писател. Креативно писане. Природата те вдъхновява. Сигурно имаш блог? Да, така е. Видя ли онзи красавец Уил Мартин? Записах се за разходката му утре. Елай ти. Птици ли ще гледаме? С камуфлаж ли? Да, ще се промъкнем до гнездата им. Не. Не, аз съм градско чедо. Да, и аз. Спокойно. Радвам се, че се видяхме. Отивам на масаж. Изморявам се физически. Беше ми приятно. И на мен. Ще се видим. Да, чао. Е, удобни ли са? Да. Май да. Така ли? Да. Май ми трябва тениска с надпис Новак. Какво ще ми препоръчаш за начало? За пръв път обувам туристически обувки. Ами, иди до езерото. Добре, ще походя. Това го мога. Чудесно. Да. Тръгваш по екопатека Дъга. После следваш Стрелките. Стрелките, добре. Браво. Можеш да ме повикаш, когато искаш. Това място истина ли е? Забавлявай се. Така.
такъв сладур. Добре ли си? Там има мечка. Ясно, добре си. Там има мечка. Кротка е. Огромна е. Спокойно. Сигурен ли си? Това е Честър. Честър? Той е част от посрещачите. Какво? Да, цял живот е живял тук. Доста стар е, безобиден е. Макар че... Какво? Не бива да бягаш от мечка. Знам, знам. Трябва да легна и да се престоря на умряла. Но аз не очаквах да видя мечка. Късметлийка си. Така е. Аз съм Уил. Ти беше на маршрута за езда. Да, и се изплаших. Аз съм Кейти. Приятно ми е, Кейти. Точно теб търсих. Така ли? Да, Чейс ме прати. Каза, че ти трябва гид. Да. Чейс, новачка при Дъга. Прати подкрепление. За мен е удоволствие. Защо не ме последваш? Знам хубавите места. Без мечки. Да, добре. Чух, че си прекусил Аляска. Да. Откъде знаеш? Четох за теб. В Трейл? Да. Така ли? Абонирана ли си? Не. Бях на заболекар. Статията не ми хареса. Защо? Съгласих се, понеже журналистът каза, че ще пише за работата ми на биолог, заради която тръгнах. Но накрая писа за екипировката ми. Затова се научих да не вярвам на журналисти и да стоя далеч от тях. Какво те води насам? Разширявам се и хоризонта. Не познавам природата, ако не броим градините и парковете в града. Градът си е джунгла. Да, така е. Какво да правя, ако някое животно влезе в палатката ми? Уил, търсех те. Здравей, Кейти. Здравей, Оливия. Здравей. Как си? Уил, добре ли се грижи за теб? Да, бях на първата си разходка. Щастливка си, че той е при теб. Обикновено води групи. Налетях на Честър. Уил те спаси в негов стиле. Заведе ли я на любимото ни място? Само на екопатека Дъга. И не я обичаме. Екопатеката разочарова ли те? Не. Уил, след като се прибера Кейти, ми трябваш за програмата на един гост. Ще се справя и сама. Да. Освен това, имам час за масаж. Беше ми приятно. Прекарах чудесно. Добре, се справи. Благодаря. Чао. Чао. Днес предлагаме пастърва с салата и черешов пай. Черешите са от нашите градини. Ти ли го направи? Не, аз го измислих. Оливия каза, че си кулинарен гений. Тя ми позволи да проявя въображение. По този начин ме насърчи. Изглежда невероятно. Умирам от глад. От планинския въздух е. Давай. Благодаря. Ти ще ме пазиш. Добър вечер. Здравей. Как беше вечерята? Не можах да устоя. Поръчах я в палатката. И аз така направих. Ами ти, снимките станаха ли? Не са лоши. Успях да снимам залеза над езерото. Може ли? Аз не искам да те занимавам. Не, искам да видя. Много искам. Добре. Тази не е лоша. Прекрасна е. Невероятна. Ще ми трябват. В смисъл? За какво? Не. Не, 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 не. За вдъхновение. За муза. Муза. Изплюй камъчето. Добре. Пиша статия за едно списание.
Супер! Така е. Първата ми е. Не искам да се проваля, за това е тайна. Ще опазя тайната. С тези снимки статията ми наистина ще блесне. Така ли? Да. Може ли да ги изпратя? Ще ти платим, разбира се. Да, много бих се радвала. Благодаря. Хич ме няма в тайните. Още на първия ден се раздрънках. Благодаря за офертата. Аз ти благодаря. Ами... Благодаря. Чудесно. Лека нощ. Лека нощ. Ехо! Здравей! Добро утро! Това е мястото за изгрева. Извинявай, не исках да преча. Ела, чудесно начало на деня. Добре. Благодаря. Невероятно място. Опитай се да вдишаш целия въздух. Добре. Дори нямаш телефона? О, не, имам. Сериозно? Едва ли правиш селфита по върховете? Не обичам социалните медии, но имам основни приложения. Странно, нали? Така е. Какво ще ми препоръчаш? Нещо по-спокойно. Може би каяк или да почета до езерото? Нека просто видим изгрева. Дишай. После ще правиш планове. Това го мога. Колко време? Добре. Няма проблем. Оставаш без дъх. Всеки път. Какво ще кажеш днес да поясниш? Не, не става. Предпочитам да стоя на земята. Кога за последно пробва нещо ново? Преди седмица пробвах лютива риба тон. Веднъж ходих на езда. Молих родителите си да ме изпратят на лагер. После паднах от коня и забравих за идеята. Това какво ще рече? Да се кача на седлото ли? Няма да е днес. Честна си. Предпочитам да гледам птиците. Не е ли по-добра идея? Стига да няма катерене с въжета, например. Катерим се само по едно дърво. Сериозно? Да. Забавно и трудно е. По цял ден се занимаваш с новаци. Харесва ми. Наистина ли? Няма нищо по-красиво от сърце, което се променя. Красиви думи. Твои ли са? Де да бяха.
Не ме бива в приказките. Това са думи на първия ми гид. Беше от племето на навахите и ме научи на много неща. Не те ли дразня? Никак даже. По-трудно е с можещите. Обичам хората, които пробват нови неща. Дори и хора с две леви ръце ли? Как се почувства след разходката? Невероятно. Видя ли, обичам работата си. Супер. Сигурно обичате разходките до езерото, градините и парковете. Сега си представете да няма птичи песни. Трудно, нали? Понеже тези песни са като природна радиостанция и дано днес научим първите 10 хита. По-лесно е да чуеш птиците, отколкото да ги видиш. Гледайте с очите си и оставете биноклите. Чувате ли? Да. Слушайте. Откъде идва песента? Оттам. Красиво е. Да, какво е? На какво прилича? Ами... на връбче е. С жълта шапка. Виж какво пише. Короновато връбче. Нали така? Да. Сега опишете чутото, както намерите за добре. Елате с мен. Това ли е? Не, ето това е. О, Боже! Ясно. Да. Sunrise Peaks е известен с орлите си. Затова спряхме тук да обядваме. От тук най-добре ще ги видите. Добър апетит и се оглеждайте. Невероятно. Прекрасно е. Да. Може ли да видя? Да. Харесва ми. Толкова са близо, Боже. Изглежда самотен, нали? Сигурно обича да е сам. Катерил се е сам, къде ли не е. Минал е сам цяла Аляска. Иска да си почине малко от нас. Така ли? Да. Щом казваш? Ще сляза долу да видя дали има орли. До после. Добре. Орли ли търсиш? Летят над онези дървета. Мъжки и женски. Гнездото им е на онова дърво. Тук отглеждат орлетата си. Орлета? Така ли се казват? Не си ли чувала? Не. Божествено. Ето ги. Невероятни са. Така е. Използват това гнездо всяка година. Моногамни са и го градят цял живот. Като символ на всеотдайността им е. Като подарък за сватбен юбилей. Мама ги обичаше. Хартия за първата година, пикник за втората. При орлите все дървен материал. Всяка година той прави подарък. Заедно са създали нещо невероятно. Така е. Да се връщаме при групата. Добре. Благодаря ви за отворените очи. Така ни помагате да опазим това наследство. Не пиша за това, което видяхме. Просто го поемам в себе си. Извинявай, Кейти. Уил, може ли за момент? Важно е. Да. Извинявай, Кейти. Да, добре. Говорих с потенциален инвеститор.
Харесаха идеята ми да се разширим и искат да огледат терена. Каза ли им за защитените райони? Разбира се. Пратих им бележките ти. Уил, от 3 години търсим възможност да се разширим. И това най-накрая ще се случи. Ще вървя. Знам, че имаш група. После ще се видим. Добре. Короноватото връбче е прекрасно. Забележително скромно създание. Но ако се вслушаш в песента му, ще усетиш блясъка на короната му. Тази харесва ли ти? Драматична е. Много. Браво! Да, ще я изпратя на Сабрина. Тази не я праща и ще разбере какво става. Защо? Какво? Знаеш го. Какво да знам? Какво става между теб и Уил? Нищо не става. Видях как самотникът тръгна след теб. Да, но той си вършеше работата. Иска да се насладя на разходката, а аз съм тук да си свърша работата. А и той ма е с Оливия. Така мисля. Така ли? Да. Ние това, ние онова. Имат толкова общи теми. Противоположностите се привличат. Пени, той тръгна след мен, за да се увери, че няма да падна. Добре. Той е невероятен, но... Си върши работата. Да, така е. Върши си работата. Покажи снимките. Добре. Сабрина, благодаря. Не мога да повярвам, че съм тук. Елените, орлите, звездите... Много хубаво, Кейти, но искам информация за онзи гид. Добре. Само лицето му ще продаде броя. Добре. Ами, какво ще кажеш за градското момиче сред дивата природа? Насаме с онзи планинец ли? Той е много повече от това. Той е биолог и... Супер, искам да знам всичко за него. Да. Няма проблем. Левичар ли си? Да. Ясно. Замахни назад и присви ръка. Бавно и... Да. Да. Какво те доведе тук? Пътешественик си. Едва ли ти се стои на едно място, нали? Пътешественик? Това е ново. Извинявай, не исках. Няма проблем. Подходящо описание. Това място съчетава най-доброто и от двата свята. Срещам хора като теб. Уча ги колко е важно да опазим природата и да я обичаме така, че да я пазим и занапред. Като свърши сезона, поемам на път. Ами ти? Какво правиш, като не откриваш нови хоризонти? Седя по цял ден пред компютъра. Програмираш ли? Не, пише. Кратки реклами до 20 думи. Нищо особено. Вид реклама. Не съм изненадан. Прочетох описанието ти за връбчето. Направо го видях. Обичам да пиша. Най-вече повече от 20 думи. Ти така ли порасна? Сред природата? Не. Бях градско момче. Сериозно? Да. От покрайнините, а майка ти е правила палачинки на тигал. Ти умееш да разказваш. Родителите ми римуваха къмпинг с мечка. Не се римува. Именно. Нямаха идея. Разбрах. После отидох на лагер и всичко се промени. На колко беше? На 11. Няколко години преди да се сбогувам с града. Работех в лагера и обикалях планината през лятото. Изследвах птиците и животните, а и живях като каубой в едно ранчо. Разбира се.
Аз гледах приятели по телевизията. Татко беше професор, а мама адвокат. И уикендите ги прекарвахме в четене и разговори за клиенти. Ако броя злополучната езда, това е второто ми излизане сред природата за целия ми живот. Харесва ли ти? Мисля, че е прекрасно. Наистина. Ти ли хвана рибата? Да. Всичко наред ли е? Ти ли го сготви? Не ти ли казах, че бях готвач? Какво? Шегувам се. Това е дело на Чейз. Да ви е сладко. Уил, ела при нас. Научи ме как да хвана и аз някоя риба. Добре. И стотици други неща, които умеш. Стотици? Преувеличавате. 99 са. Едва ли. Служи ме на компютър и ела да видиш. Почти изтри базата ни данни. Видя ли? Ще я оправим. Искам да направи едно нещо. Едва ли ще те разочарам? Какво е то? Ледена пързалка. Така ли? Мога да помогна. Натисам с фигурното пързалене. Опитвам се да го убедя. Пързалям се цяла зима. Аз предпочитам ските. Някой ден ще те накарам да дойдеш. Желая ти успех. Извинете ме, имам група. Всички гидове ли са като него? Той е най-добрият. Но добрата новина е, че ще работи тук целогодишно. Да, имаме планове. Ще строим хотел. И той обеща да помогне за проекта. Ще ни съветва за екологията. Като този хотел ли? Да. Много сме развълнувани. И Уил, нали? Той си има мнение, но смята да ни контролира. Сигурно? Няма да му е лесно да се откаже от пътуването. Зимите са дълги. Имаме и боровинков пай. Искате ли? Не мога повече. И аз. Така да бъде. Странно. Да, тя знае. Е? И ние вече знаем. Че са заедно ли? Не, мила, не мисля. Няма значение дали Уил участва. Оливия участва и аз няма да се меся. Няма значение дали е вярно. Кейти, страхотни снимки. Уил ще се съгласи ли? Съмнявам се. Ами, убеди го, искам нещо лично. Вижда ли този човек е влюбен? Да, това е добра идея. И още как. Действай. Читателите го искат и аз нямам търпение да разбера. Да, чао. Добро утро, госпожице Райан. Добро утро, Чейз. Снощи май попрекалихте. Да, така стана. След малко започва часът по йога. Прави чудеса. Йога ли? За начинаещи ли е? Ходила съм няколко пъти само заради шефката ми. Всеки може да участва. Добре. Благодаря. Стъпете здраво. Започваме с поздрав към слънцето. Вдигнете ръце и докоснете луната. Колкото се може по-нагоре. Така, до тук с Ана. Сега се наведете, докоснете пръстите си. Време за кобра. Нагоре, дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Идва ред на кучешката поза. Хайде, вложете енергия и се изправете.
Слушайте се в сърцето си. Право, точно така. Перфектен ден да се свържеш с природата, особено по това време. Днес ще видите прекрасни места. Разтворете пръсти, за да сте стабилни. Още веднъж нагоре и обратно към центъра. И това е за днес. Да, намасте! Взех ти сок. Благодаря. Шефката иска статията да е за Уил. Мъжът от планината или нещо от този сорт. Уил ми каза, че мрази подобни журналисти. Не иска да пишат какво носи, нито пък с кого излиза. Иска смисъл, но шефката продава клюки. Не искам Уил да разбере, понеже не искам да ме намрази. Няма. Ти мислиш за кариерата си, няма нищо лошо. Кажи го на Уил. Какво да ми каже? Кейти няма търпение да разбере какво ще правим. Отивам на сауна. Чао. Чао. Днес няма ли да пиеш кафе? Не, не. Ще ходя на йога. Ти видя как се справих, нали? Добре, се справи. Чух новината. Оливия каза, че ще работиш тук постоянно. Тя е оптимист. Не съм приял офертата й. И защо не? Чудесна възможност е. Стабилна работа. Обичам Sunrise Peak. Но? Толкова. Обичам това място, каквото е. Диво, недоразвито, с палатки в гората. Да. Ако приема, ще го развием като хората, с уважение към природата. Но същевременно не мога да подкрепя подобен проект. Не мога да го направя. Ще махнат ли палатките? Не. Хотелът е малък, но ще е различно. Да. Оливия е щастлива, че си тук. И тя... За нея това значи много. А за теб? Вече имам други планове за есента. Какви? Ще обиколя Апалачите. Какво? Да. Оливия няма да е с теб заради хотела, ли? Няма начин. Тя управлява бизнеса си. Ще се откажеш от офертата заради Апалачите? Да. Вече се появи и спонсори. Няма да е лесно. Трудно решение. Знаеш ли, любимата ми детска книга е за брата и сестрата, които живеят в хижа някъде из Апалачите. И ги обикалят с баща си. Той ги учи да се ориентират по звездите. Имат и куче. Обичам тази книга. И аз. Любимата ми история. Какво? Как се казваше кучето? Дейзи? Дейзи, да. Странно. Като говорим за приключения, искаш ли да пробваш? Кое точно? Може би... кано? Искаш ли? Ще падна ли в езерото? Не. Ще те хвана. Не съм сигурна. Може да видим и видри. Дори и малки. Представяш ли си? Видри ли? Знаеш, че ще дойде. Шесто чувство. Прав си. Добре. Добре. Sometimes I think this world's too much. All the hurt, all the hate, all it takes is a human touch. It's so easy to get lost in the light. Греблото не бива да е добре. Така ли? Да. Said I could build a world for two. Girl, I said I could build a world for two.
Кажи ми за пътуването. Колко време ще отнеме? 5 месеца. Какво приключение? Не е като къмпинг делукс. Знам. Настръхвам само като чуя. Ако бях смела като теб... Кажи ми за писането. Няма много за разказване. Откъде черпиш вдъхновение? За какво пишеш? Като бях малка, исках да пиша романи. Завърших английска филология и започнах да пиша реклами. От тогава само се чудя как да напиша повече от 20 думи. Май, трябва да помисля сериозно. Опиши ми го. Този момент. Тук. С повече от 20 думи. Добре. Планини събрали всички цветове на сезоните с кристално езеро като огледало, в което тази красива планина се оглежда. Красиво е. Сега ти. Добре, ще пробвам. Събирам багажа и поемам попаважа, а после следвам миража. Това се римува. Хубаво е. Благодарен съм, че мога да споделя тази красота с специален човек. Виж, видри. Пет месеца? Аз не съм смела. Но някой ден. Много приятна умора, нали? Да, умора от щастие. Почини си. Ще се видим до вечера. Ще гледаме падащи звезди. Падащи звезди? Всяко лято е така. Всички готвим, хапваме, танцуваме и гледаме звездите. Ти танцуваш ли? Какво? Изненадана ли си? Нищо, само... Прекарваш толкова време сам сред природата и... Какво си мислиш, че правя като приключа обиколка? Танцувам? Така ли? Не, не вярвам. Защо си падам по теб? По тях. По танците. Знам. Добре. Ще се видим в 7. Добре. Добре. Не режем месото, докато го готвим. Оставяме го с подправките, за да ги поеме. Само го масажираме леко. Сега е ред на солта и на пипера. Супер! Това са тайните ни подправки, защото на пържолата и трябва сол и пипер. Благодаря. Томас, поеми тук. Браво! Искам да ви покажа нещо. Невероятен е, нали? Щастливи сме, че е тук. Да, невероятен е. Да ги обърнем и да ги сложим на скарата. Те ще са нашата вечеря. Солидна порция е. Цял ден гребах из езерото. Браво, а аз се потих цял ден в сауната. О, Боже, виж! Невероятно! Нали каза, че не танцуваш? Не е вярно. Ами ти, танцуваш ли в града? Дали танцувам? Танцувам! Оливия? Да, Чейз. Не си вечеряла. Заповядай. Благодаря, много мило. Ти се грижиш за всички тук? Трябва някой да се погрижи и за теб. Искаш ли и после да потанцуваме? Тази вечер май няма да танцувам. Някой друг път, Чейз. Благодаря. Разбира се. Няма проблем. Oh,
Няма да те водя на състезания по танци. Я стига, ти не се предаваш. Така е. Може и да хвърля прах в очите на другите. Отивам да си взема нещо за пиене. Не мога да повярвам. Не ми останаха желания. Какво? Толкова много звезди. Не знам какво да си пожелая. Не може да не знаеш. Ето я и твоята. Какво? Невероятно, нали? Да. Не бях виждала нещо подобно. Шоколад? Да, моля. Пени? Ще поговоря с Чейз и ще го питам за пържолите. Благодаря. Чао. До после. Ще седнеш ли? Лесно се забравят звездите в града. От апартамента си виждам цели три. Това е момент, който се изживява в мълчание. Може. Когато бях в лагера, Аца, което значи орел, ни разказваше разни истории. Слушам те. Не ме бива в приказките като теб и Аца. Той направо ме запленяваше с тях. Спокойно. Мисля, че ще запомня това тук. Любимата ми история беше за Нанук. Инуитска легенда. Нанук е мечок. Голяма бяла мечка. Един ден той излязъл да търси храна по леда и някакви кучета го погнали. Той тичал колкото може, но те продължили да го преследват. А той тичал, тичал и тичал и не разбрал кога и как стигнал до края на света и паднал в нощното небе. Ето го там. Превърнал се в звезда? Точно така. Видя ли? Опашката му и краката му. Да. Май го виждам. Те знаят, че споделяме всичко това. Цялата вселена. Докато си сам в планината, не е ли като да си на края на света? Не си ли самотен? Така е. Значи търсиш някого, с когото да споделиш всичко това. Тарзан търси своята Джейн? Да. Наистина ли? Не мислех, че ти харесва да си сам. Виж сега. По-добре да съм вълк единак, отколкото да съм не с когото трябва. Все едно съм на края на света. За това искам до мен да е човек, с когото бих скочил в нощното небе. Много силни думи. Имах добър учител. Ти сам ли ще си в Апалачите? Така мислих. Но нещата се променят. Сделката с хотела ли? И тя, и други неща. Вселената е такава. Не знаеш какво те чака. Кой какво го чака? Ние просто говорим за пътешествията на Уил и дали му харесва да е сам. Той тръгва сам. Това не е съвсем така. Няма значение. Ти няма да ходиш в Апалачите. Това не е вярно. Какво? Ще ходиш ли? Не, още не съм взела решение. Мисля да си ходя. Отивам да си взема едно какао. Не си решил? Защо? Предлагам ти страхотна оферта. И далеч повече. И го знаеш. Знам, че си резервиран за хотела, но ще се справим.
С всичко. С водата. С дивите животни. Няма да отидеш сам в Апалачите. Нали? Пак сам в гората за сметка на работата. Нали, Уил? Съжалявам, Оливия. Не знам. Уил е мъж, който търси човек, с когото да полети към небето. Все едно пише профил за срещи. Сабрина, ти искаш от мен истинска статия и ще я имаш. Подранила си. Реших да се запиша на курса по катерене. Ще дойдеш ли с мен? Да. Добре, може. Супер. Нали? Така, как се чувстваш? Краката ми са като гумени. Държа те. Винаги ще съм до теб. В безопасност си, въжето ще те издържи. Леле, какво значи всичко това? Издържа до 20 тона. Всичко е наред. Спокойно. 20 тона ли? Отивам да си взема торта. Шегувам се. Хайде. Добре. Добре. Хайде. Добре. Добре. Всичко ще е наред. Високо е. Високо е. Не толкова. Е? Какво да правя сега? Какво искаш да направиш? Ще бъда внимателна. Да. Да. Ще стъпя там. Браво, Кейти. Готова съм. Така е. Добре. Добре. Добре, добре. Добре. Браво. Да, браво. Само така. Леко. Давай. Как се справям? Добре. Да. Как беше? Перфектно. Успях. Дръж се. Как се чувстваш? Май, успях. Да, успя. Да. Готова ли си? Да. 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 Добре. Зад теб съм. Добре. Май ще ми хареса. Да, така е. Това ли е краят за днес? Още малко. Остава най-хубавото. Добре. Не мога. Трудно е. Не съм готова. Страх ме е. Не искам. Вързана си. Дръж се с двете ръце. Облегни се и се отпусни. Можеш, Кейти. Добре. Беше невероятно. Как се чувстваш? Невероятно.
сякаш... Можеш всичко? Да! Точно така. Да. Наистина ли го направих? Благодаря. Няма защо. Ти се справи сама. Вече не си новак, нали? Все още имам много да уча. Е, какво ще правиш след обед? Катерене? Може би езда? Няма нужда всичко това да е днес. Стига толкова адреналин. Трябва да пробваш нещо. Добре. Искат се обаче специални умения, но си струва. Искаш ли? Какво ще кажеш? Как да откажа? Чудесно. Ще се видим. Да. Чао. Сабрина Колан. Оставете съобщение и ще ви се обадя. Сабрина, Кейти, виж, искам да се върна към първоначалната тема, затова дойдох тук. Няма да пиша за Уил. Продължавам да пиша за това място. Просто прочети текста и ми се обади, моля те. Ще вървя, чао. Страшни са, нали? Толкова много светулки. Като фенери в градина са. Да. Готова ли си за изпитание? Днес беше на мисия? Да. Да, може да се каже. Събрах кураж, а и бях мотивирана. Виж на какво сме способни, ако го поискаме. Трябва да го желаеш, защото само с издръжливост не става. Като са палачите ли? Да. Стана ли тежко? Решението е тук. Това важи за много неща. И за писането ми също. Все броях думите. Не мислех защо пиша. Просто исках работа. И тръгнах по път, по който не исках. Работи по въпроса. Супер. Дано да оправя нещата. Да. Готов ли си? Какво ще кажеш? Бива си те. Трябва да пробваш. Добре. Харесва ми. Невероятна седмица. Всяка седмица е хубава, но тази ще я запомня. И аз. Утре е последният ти ден. Време е за нещо специално. Да. Искам да пробвам нещо. Искам да пояздя. Сериозно? Ще те пазя. Спокойно. Благодаря. Здравей. Здравей, Пени. Так му се прибирах. Не, не, седни. Трябва да пробваш нещо. Седни тук. Аз трябва да направя програмата за утре. Лека нощ, Кейти. Лека нощ, Уил. Лека нощ, Пени. Сладки сънища. Извинявай. Не, не, няма за какво да се извиняваш. Той каза, че ще запомни тази седмица. Ще му липсваш, като си тръгнеш. Ще го преживее. Ще е по ските из планината, а и Оливия е тук. И какво от това? Той иска теб. Той живее в гората. Аз в буксониера в бетонна джунгла. И по-лошо има. Така ли? Само като си помисля за статията, която се опитвам да върна към старата тема, но ако шефката ми откаже и публикува всичко за Уил,
край. Дори и да заживее в дърво в гората, той няма да ме погледне повече. Сигурна съм. Ами, кажи му. Кажи му коя си, защо си тук и как. Всичко се промени. Не знам. Няма да ме разбере. Ще научи истината, каквото и да публикува шефката ти. По-добре е да му кажеш ти. Само мисълта за всичко това ме плаши толкова много. Това е любовта, мила. Кейти, късно чух съобщението ти. Няма проблем. Тъкмо отивах на езда. Ще преодолея страховете си. Страхотна история, нали? С нашия герой ли ще си? Да, да, но това няма значение. Важното е, че гражданчето успя. Уил е важен сега. Искам да го видя да язди и да науча още много неща за него. Добре. Виж, Уил не обича пресата. Ти си журналист. Искаш да си, нали? Да, така е. Чудесно. Искам отговори. Ще вървя. Тази статия в Трейл не ти харесва, но поне е положителна, нали? Щеше да е. Ако не беше за мен, а за работата ми да защитим това място. Ето ги. Здравей. Не искам да яздя днес. Хайде. Няма да те изядат. Довери им се, за да го направят и те. Дай морков и ще са твои до живот. Добре. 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 Колко нежно, като куприна. Прекрасно е. Да, красавци са. Кротки създания. Навахите вярват, че конете ни лекуват, поемайки негативната енергия. Имат церемония по очистване на конете от нея. Е, качваш ли се на седлото? Да, май да. Ще се справиш. Просто им се довери. Аз ти вярвам. Да. Как се чувстваш? Добре. Не, всъщност страхотно. Виж какво правя. Да, така е, Кейти. Продължаваме пеша. Добре. Къде ме водиш? Ще видиш. Стигнахме. Къде сме? В курорта ли сме? В покрайнините му. Малко хора знаят за това място, защото за щастие е диво. Недокоснато е. Виж го. Каква красота! Добре дошла в Лавандър Гроув. И никой ли не знае за него? Не. Оливия го пази в тайна, защото и двамата знаем, че красивото лесно се руши. Да. Това ухание ми напомня за цветовете на прекрасна пролетна гора, някъде из планината, изпълнена с мирис на цветя, носен от вятъра. О! Твой ред е? Ти? Да. Стара каубойска легенда гласи, че когато каубоят тръгне на път, той дава лавандула на момичето си. Подарява и сърцето си. Само лавандулата остава свежа, докато се върне. Уил, Уил, трябва да ти кажа нещо. Чакай. Какво? Какво гледаш? Не може да бъде. Какво е това? Маркер. Измерили са целия терен.
Нали, никой не знае за това място? И аз така си мислех. Да се връщаме. Да. Да, знам, че е перфектно и ни трябва. После ще ви се обадя. Благодаря. Здравей, Уил. Как си? Добре ли се грижиш за госпожица Райан? Заведох я при лавандулата. Така ли? Много специален подарък. Какво става, Оливия? Видях маркерите. Направих каквото можах, Уил, за да скрия мястото, но те го откриха. Съжалявам. Инвеститорите ли? Предложих да строят другаде, но парите са техни и ще го строят там. Хотела имам предвид. Защо не ми каза? Разбрах вчера. Исках да оправя нещата и да намеря нов инвеститор, но може да нямаме друг шанс. А аз искам да растем. Не по този начин, но не знам за друг. И най-лошото е, че си мислиш, че не ми пука. А не е така. Знам, Оливия. Разбирам. Това място е мечтата ти. Направи каквото решиш. Значи тази мечта вече не е твоя. Съжалявам, Оливия. Обичам това място. Но въпросът не е в това. Здравей. Здравей. Може ли? Разбира се. Как си? Какво значат тези маркери? Инвеститорите са решили да строят хотел точно там. Оливия няма ли да говори с тях? Свързани ръце. Ако не остана тук да й помогна, няма къде да отида. Така излиза. Значи, оставаш и ще отмениш тура в Апалачите? Не. Сърцето ми не е тук. Рецепцията. Ясно. Как върви? Той ми каза, че сърцето му не бие за Оливия. Така ли? Ти каза ли му за статията? Здравей! Статия? Каква статия? Ще ви оставя насаме, съжалявам. Ако си заед и имаш работа, няма проблем. Имах само един въпрос. За каква статия говори Пени? Сложно е. Добре. Тук съм, за да разширя хоризонта си. Истина е. Шефът ми искаше да напише статия от 2000 думи за градското дете, озовало се сред природата под прикритие. Значи всичко беше журналистика? Така ли? Не. Трябваше да е, но сега е много повече. Разбрах. Задължили са те да мълчиш заради статията. Да. Това го разбрах. Добре. Има и друго. Когато шефката ми чу за теб, тя промени темата. Каза да пише за планинария, за приключенията му. И за любовта му. Направила си го, без да ми кажеш. Не знаех какво да правя. Ужасно е. Съжалявам. Пълен кошмар. Първо Лавандър Гроув, а сега и това. Да, но аз мога да оправя нещата. Ако ми кажеш какво може да напиша,
Ще говоря с шефката си и ще я помоля да промени всичко. Повярвай ми. Няма проблем. Какво друго искаш да знаеш за мен? Шефката ти иска да знае с кого спя, нали? Тук няма с какво да се похваля. Лека нощ, Кейти. Дано ти хареса при нас. Аз... Здравей. Всичко наред ли е? Чувствам се ужасно. Пени, не си виновна. Трябваше да му кажа. Видях вълк. Вълк ли? Да. И дори не се стреснах. Най-страшното нещо е да се влюбиш. Всичко друго е... просто детска игра. Добро утро. Добро утро, Чейз. Готова ли сте? Да. Май да. Да си виждал Уил? Не, не съм. Май е някъде из планината. С нещо да помогна? Не, не, не. Добре. Всъщност, кажи му довиждане от мен. Разбира се. Благодаря. Оливия, само да се сбогувам. Оливия, аз си тръгвам. Кейти, съжалявам, че си тръгваш. Благодаря. Беше невероятно. А Чейз заслужава само най-доброто. Благодаря. Страхотен е, нали? Да. Пълен не се изненади. Оказа се, че е шампион по скейтборд и цяла зима е на леда. Кога ще дойдеш пак? Уил ще се зарадва. О, съмнявам се. Не бях съвсем искрена с целта на посещението си. Бях тук, за да напиша статия за курорта и щеше да е похвална. Но шефката ми изведнъж поиска да пиша за... за Уил. И Уил... Да, и аз се сдърпах с него. Да, чух за Лавендър Гроув. Иска ми се да го спася, но думите ми се губят в пространството. Това е. Какво? Май, мога да ти помогна? И как точно? С 2000 думи. Кейти! Искам всички снимки. Орлите, езерото, цялата природа. Какво си намислила? Имам план. Дано проработи. Добре. Беше ми приятно. И на мен, Кейти, и благодаря, че хареса снимките. Разбира се, ще те информирам. Успех. Ще ти пиша. Добре.
Какво е това? Статията, която искаше. Нея трябва да публикуваме. Кейти, статията за Уил е тук. Знам, забрави я. Тя е буклук. Това е статията. Какво предлага мястото? Как преодолях страховете си? Уил е един невероятен водач. Как красотата на това място трябва да се опази, защото без нея Sunrise Peak няма да е това, което е. И всичко това в 2000 думи. 1998. Сменила си темата. Знам. Права си. Супер е. Пускам я. Благодаря, Сабрина. Няма да се разочароваш. Искам я напечатана. Да. Трябва да видиш това. Искам да я прочетеш сам. Местният еколог каза, че ако опазим красотата на Lavender Grove, Sunrise Peak ще продължи да бъде истинска магия, където едно момиче от града научи толкова много за звездите, водата, птиците и прекрасните изгреви. Както казва един невероятен гид там, няма нищо по-красиво от промяната в едно сърце. Това място промени сърцето ми. То ще промени и вашето. Sunrise Peaks – приключение, което променя живота ви, от Кейти Райан. Благодаря. За Кейти, благодаря ти, Уил. Уил. Имаме група, която иска пикник на Lavender Grove. Ще ги заведеш ли? Да, добре. Благодаря. Кейти? Здравей. Здравей. Получи ли доставката? Да. Благодаря. Аз благодаря. Статията ти успя да спаси Lavender Grove. Осъзнах, че думите ми могат да достигнат до хората и исках да ги мотивирам да се променят или поне да се борят или просто да видят разликата. И успя. Кейти, извинявай. Исках да ти се извиня. Не ти дадох шанс да оправиш нещата. Трудно ми беше да намеря думи. Всичко е наред. Сега ги намери. Не всички. Кейти, сърцето ми е твое, защото... Извинявай, трябва да преодолея още един страх. Какво каза? Само това... Ще кажеш за това. Момиче от града обикаля апалачите. Жестоко. Така ли? Да. Казах на шефката ми и тя се съгласи. Нямаше против. Ще минат месеци. Знам. Ще сме само двамата. Знам. Ще издържиш ли? 100% да. Може да се позабавим. Понеже ще те забавя, аз ли?
Да. Една седмица по-късно. Една година по-късно. Участваха Емили Улеруб, Кристофър Ръсел, Дона Бенедикто, Катрин Лов Хагвист и други. Оператор Джастин Себастиан. Музика Ръс Хауърд. Сценаристи Ума Инкрочи и Барбара Кимлицка. Режисьор М.Джей Грабиак. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, Асе Братанова, Христина Ибришимова, Георги Георгиев Гого, Христо Узумов. Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Лазар Йончев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.